Най-опасната работа на Glowlife е да инсталирате грешния трион върху него. Ако трябва да го използвате, изберете този професионален трион. Острието няма зъби, а частици от сплав. Той не пуши, не става черен или отскача при рязане. В бъдеще вече не е необходимо да носите голям брой режещи триони за работа, само един трион може да го направи. Този трион може да замени 80 режещи триона. Тя може да реже стоманени пръти, дървени блокове, ъглови ютии, плочки, стъкло и бетон. Един може да се използва за множество цели без замяна. Нарязаните плочки са гладки и чисти, а дори второто смилане се запазва. Не само, че няма прах в процеса на рязане, но няма искра. Диамантът и трионът се комбинират в едно и около него има множество отвори за разсейване на топлината. Работи с висока скорост без топлина и може да се използва за по-дълго време. Той има бърза ефективност на рязане и е добро нещо за реална работа. Това нещо може да реже стоманени пръти полесно, отколкото можете да режете коса, и може да режете стъкло по-гладко, отколкото можете да режете ябълки. Тези, които са го използвали, съжаляват, че са го купили твърде късно. Това е режещото острие, направено от диамант. Много е твърда и остра. Тя може да реже мрамор, бетон, стъкло и всичко останало. Може да се използва и за шлайфане и полиране, а един може да замени 80 други триона. Тя няма да експлодира или нарани ръцете ви и е много безопасно да се използва. Съветвам ви да замените всички обикновени режещи триони с този. Сега не е скъпо, така че побързай и го купи.